Днес в художествена галерия Стара Загора бе открита изложба «Васил Бараков и бараците». Експозицията, в която са включени живописни творби на Васил Бараков 1902-1991, Злачо Бояджиев и Давид Перец, съдържа картини от фондовете на художествена галерия Димитър Добрович – Сливен, художествена галерия Стара Загора – Казанлък, Ямбол, Бургаската художествена галерия, художествената галерия на Велико Търново. Посветена е на 120 годишната от рождението на Васил Бараков. През 1926 година съдбата среща в Пловдив Васил Бараков с Злачо Бояджиев и Давид Перец. Познанството и мечтата да станат художници бързо се превръща в неразделно приятелство. По време на следването им в художествената академия, тримата младежи споделят заедно блянове и нещета. За да се набавят средства за прехрана и бои, те превръщат студентската мансарда в студио, където изпълняват всякакви поръчки за табели, киноплакати и рекламни материали. С заделените скромни средства през пролетните и летни месеци те се отправят към Родопите, откъдето се връщат с десетки платна, изкрящи със свежестта на конкретната среща с природата. Неразделността на тримата бързо им донася прозвището «Бараците», а и с нотки на обич, мнозина, така ще ги наричат десетилетия след техните студентски години. С времето всеки от тях ще поеме свой път на художествената изразителност, но уникалността на общността им от този период остава като едно от най-вълнуващите явления в българското изкуство.